Ние с нощи минахме. Тук човека лежеше, тук човек където е направил обратен завой или кога не знам. И се удря в колата, ето там, дето са следите. Удря се в колата и той чакай тук е фръхнал. Това трябваше да стане преди две години. Кое е това? Тук това кръго. Кмета ни вика, разбираш, и всеки отстъпи от земята си, дадахме съгласието и му казах, че дойде време да стане като усводи и тогава ще го почнат. Потърсихме кмета на Костинброд на неговото работно място, затова го търсим по телефона. Добър ден, господин кмета на Костинброд ли е? Здравейте, казвам се Пламен Петров от телевизия Канал 3. Удобно ли е във връзка с вашето име се спряга за участие в инцидент пътен с нощи в началото на Костинброд? Да ни кажете малко повече да, за това? Да. Участник съм в съответния пътен инцидент, който е в началото на Костинброд, преди Волъяк, където е реално кръстовището с пътя за помишлената зона. Но всичко останало е, ще изчакаме патоанатомите, ще изчакаме експертизата от областната дирекция. За скоростта, за формата, който се е получил, защото знаете, много версии се развиват в момента. А вашата как да ни обясни? А вие сте извали от страничния път или по основния път се движил моториста? Това да ни кажете. И двамата се движихме по основния път, който е от Костинброд, посока София.